Преди година или две ми попадна един материал, на когото не обърнах внимание. Причината да се заинтересувам сега беше един конферентен разговор и като резултат ровене из мрежата. Това, което видях, ме накара сериозно да се замисля дали времето до второто пришествие е малко или е на практика никакво. Тоест, дали времето е не 12 без 5, както обичаме да се изразяваме, а е 12 без минута, ако може да се направи някакво сравнение. Какво има в предвид? В Матей 24 глава Господ Исус Христос казва нещо много странно. Проче, ако ви кажат, ето, Той е в пустинята, не излизайте, или ето, Той е във вътрешните стаи, не вярвайте. Добре, ако е във вътрешните стаи, е ясно, че може да се счита, че Господ Исус Христос говори за спиритизма. Но защо в пустинята? Кой човек би се запътил за там, след като може да остави костите си в пясъците? И ето, че в материала, за който говоря, се визират неща, които се вършат точно в пустините като опити. В момента един проект, наречен Синият лъч, е на път да бъде доведен до успешен край. На пръв поглед, това, което е написано в материала, звучи невероятно и дори невъзможно. Преди няколко дни, дори ми беше заявено, че това е измислица, защото опитите са върху създаване холограми, които да внушат на човечеството, че вижда второто пришествие. Наистина, това би било подозрително, защото все пак такива материали могат и да се съчинят. Но никак не е случайно, че преди няколко месеца беше демонстрирано по един от телевизионните канали подскачането на лъчево топче. А вчера вечерта излезе съобщение за изобретяването от японци и французи на 3D образ, който може да бъде докоснат с ръка. Трябва да се има в предвид, че това, което официално се съобщава, е в доста закъсняла в кавички фаза, защото винаги готовата продукция е в много по-напреднал етап. В материала, който е от преди няколко години, но за мнозина ще е нов, има доста изненадващи неща за хората, които все още смятат, че живеем поне 100 години преди пришествието и бих се радвал това да ги стресне. Материалът е озаглавен «Проектът на НАСА – Синият лъч». Ето накратко най-важните моменти от него. Проект «Синият лъч». Настоящия проект на НАСА – Синият лъч има 4 различни стъпки за постигане на New Age религията, включващ идването на тъй наречения антихрист. Трябва да запомним, че New Age религията се явява самата основа за новото световно управление и без тази религия New Age осъществяване на диктатура от страна на новия световен ред се явява невъзможно. Ще повторя, че без универсалната вяра в New Age религията успехът на новия световен ред е невъзможен. Ето защо проектът Син Лъч е толкова значителен и важен за тях. Затова е и бил добре прикриван досега. Първата стъпка или стъпка 1 на проекта включва разрушаване на археологическото познание. Тя включва изкуствено предизвикани земетресения в райони от планетата, където могат да произтекат нови разкрития, окончателно разкриващи на хората измамата на фундаменталните религиозни доктрини. Фалшификацията на тази информация ще бъде използвана, за да се накарат нациите да повярват, че техните религиозни доктрини са били недоразбрани от векове и дезинтерпретирани. Втората стъпка на проекта включва гигантско шоу в пространството с триизмерни изображения, оптически холограми и звуци, лазерно прожектиране на множество холографски образи в различни части на света, всяка част получаваща съответния образ съобразно националната и религиозната структура на населението. Гласът на новите божества ще говори на много езици, за да се разбере това, и ние трябваше да изследваме различни тайни програми през последните 25 години. Стъпка трета в проекта на НАСА Син Лъч се нарича телепатично-електронно двупосочни комуникации. В своята статия авторът заявява, ако е възможно да се захранват изкуствени мисли в мултигенетично поле чрез сателит, тогава мисловният контрол върху цялата планета би станал възможен. Още веднъж би било мъдро да поразсъждаваме как телевизията, рекламата, модерното образование и различните видове за оказване на социално въздействие се използват в името на манипулацията.
четвъртата стъпка на проекта Син лъч. Тя включва универсално свръхестествено прилагане на електронните средства. За да се предотврати всякаква форма на независимост, новият световен ред вече е подготвил имплантиране на микрочипове за някои животни, птици и така нататък. Те искат да се подсигурят от факта, че хората, които не приемат новия световен ред, ще се окажат неспособни да се скрият където и да е. Ако те опитат някъде да се скрият, ще бъдат открити от сателита, след което заловени и затворени. Новият световен ред вече е променил законите и всички нации, за да направи всеки зависим от храната, която използва, и витаминозната необходимост. Те променят законите, касаещи религията и психическото здраве, за да могат да контролират и следят всеки един, който е потенциално опасен на новия световен ред. Тези, които се окажат непоправими, ще бъдат изпратени в поправителни лагери, където техните органи на тялото могат да бъдат използвани или продавани. Тези, които не бъдат избити, могат да бъдат превърнати в работна ръка или роби, използвани за медицински експерименти. Целта на тази диктатура е да се контролира всеки навсякъде върху планетата без изключение. Ето защо новите технологии бяха доведени навсякъде и въведени като такива. Те са технологии в името на контрола над хората. Край на цитата от статията. Доколко описаното в тази статия е достоверно и дали ще бъде по този начин наложен новия световен ред, не мога да кажа с абсолютна сигурност, но е факт, че поне първата и част се изпълнява успешно, защото все повече се увеличава сеизмичната активност, а наред с нея излизат и факти, че за тази цел се използват оръжия, които разрушават инфраструктурата на Земята. Описаните подробности не са никак приятни, защото включват създаване концентрационни лагери и унищожаване на съгласните с новата световна религия, но вече имаше клипове, които показват подобни удоволствия в кавички, включително и наличието на 500 000 пластмасови ковчези в Съединените щати, които уж са в случай на епидемия. Разбира се, това в никакъв случай не би трябвало да ни плаши. Точно обратното. Би трябвало да ни дава увереност, че Божието Слово казва истината, защото не трябва да се боим от подобни неща, ако сме в Божиите ръце и сме му верни. Но трябва да се боим да не се случи да пуснем ръката на Исус, след като това ще ни доведе до гибел. В материала Синия лъч се твърди, че земетресенията са с цел унищожаване доказателствата за сътворението, та хората да загубят възможността да докажат, че са Божии творения, след което ще бъдат принудени да приемат еволюционната теория. Не се наемам да коментирам дали тази е целта на все по-честите и силни земетресения, а не всяване паника сред населението и разрушаване инфраструктурата на отделните страни, та те да останат беззащитни и да поискат помощ от Международния валутен фонд, с което да станат зависими. Повече ми се иска да обърна внимание на други материали, които ми попаднаха също през последните дни, и е допустимо да има някаква връзка с тези земетресения и автора да има право поне до известна степен. Става въпрос за находките на човешки скелети, някои от които са с височина между 3 и 4 метра. Оставям на страна, че сайтовете изглеждат съмнителни и обясненията, че това са скелети на извънземни, защото скелетите са си скелети и неразбирането, че извънземни на Земята не са стъпвали, не прави предпотопния свят невъзможен. Цитат: 4 метрови скелети, намерени в село Гела. Гиганти са обитавали Земята преди нас. Точно тези скелети доказват, че човечеството е било сътворено, а не е дело на сляпата природа. А линковете за материалите, които можете да изтеглите по този въпрос, както и по въпроса за Синия лъч, ще намерите в края. Може някои от снимките да са манипулирани, но със сигурност не и фактите. А това е всъщност най-важното. Помните ли какво каза Господ Исус Христос, когато фарисеите не искаха Той да бъде прославен? И Той в отговор рече: казвам ви, че ако тия млъкнат, то камъните ще извикат. Намират ли потвърждение неговите думи в наши дни? След като тия млъкнат, т.е. ако не се проповядва, то Бог действа и доказателствата за истинността на Божието Слово се показват. Бог е казал, че независимо дали ще има кой да му е верен, той е верен и ще изпълни думите си.
Но колко по-добре е да бъдем и ние верни, вместо да се страхуваме, че ще дразним някого, като изявяваме истината. Защото още твърде малко време и ще дойде Тоя, който има да дойде и не ще се забави. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашия Господ. Мараната.